А защо Австрия иска реформа на Шенген? И функционират ли на практика отворените граници по земя, от които България иска да бъде, но все още не част? Нашата проверка показа, че цели 11 от общо 25 членки на Шенген и в този момент са с граничен контрол по сухопътните си граници. Австрия, която преди няколко дни отказа да даде зелена светлина за България и Румъния за придвижване по пътищата на свободното европейско пространство, е върнала контрола с съседите си Чехия, Словения, Унгария и Словакия. Германия пък отново проверява влизащите на територията и от Австрия, но и от Полша, Чехия и Швейцария. Ето и останалите страни, които са в Шенген и са въвели частичен контрол за други членки на свободното европейско пространство. Това са Дания, Италия, Полша, Словения, Словакия и Чехия. Франция, Норвегия и Швеция пък са възстановили контрола по всичките си сухопътни граници. За да получат България и Румъния Шенген по въздух и море, Австрия постави едно последно важно условие, но към всички – реформа. Още през октомври при посещението на българския премиер във Виена, австрийския канцлер заяви: за нас е немислимо да разширим Шенген. Все повече страни връщат контрола на границата. Шенген трябва да бъде поправен. Докато това не се случи, не можем да разширим това пространство. Ако България и Румъния са вътре в Шенген, ние ще можем много по-ефективно да подпомогнем процесите, които искаме да се случат в Европа. В анекса, който ни пуска в Шенген, е записано, че ако реформа има, тогава ще бъдат вдигнати и бариерите за България и Румъния и по сухопътните граници. Но нито Австрия, нито Съюз за сега са конкретни каква реформа точно е необходима. Междувременно всяка страна сама взема решения за сухопътните си граници, например. Държави членки, като Дания и Норвегия, и в момента осъществяват контрол, освен по суша, но и по някои летища и пристанища. Всъщност, кодексът на Шенген позволява на държавите членки да възстановят временно контрола по вътрешните граници в случай на извънредни обстоятелства, като мигрантския натиск или COVID-19, но за срок до общо 2 години. Заплаха за обществения ред и много други такива причини. Самото затваряне на граничния контрол представлява временно КПП. По анализ на риска се спират и се проверяват автомобили. Тоест не всички? Така? Не всички. Според вицепремиера от предишното служебно правителство, исканията на Виена не са свързани с България, а с изборите в Австрия в края на тази година. През 2024 ще обсъждаме функционирането на шенгенското пространство. Аз това не ми дава някаква увереност, че това до нещо ще доведе. Ще обсъждаме, ние и с вас може да го обсъждаме, но няма да вземем решенията. За BTV новините, Гергана Венкова.